Българската актриса Елена Петрова, позната от десетки телевизионни сериали и театрални постановки, разтърси страната с откровено интервю, в което говори за най-трудния период в живота си, загубата на майка си и борбата с депресията, която последва. В предаването «Истински истории» по БНТ, Елена се появи с видимо напрежение. Очите й бяха влажни, гласът треперещ. Мама беше всичко за мен. Когато си отиде, се почувствах празна. Не знаех как да продължа, сподели тя пред водещата. Актрисата разказа, че след погребението е прекарала седмици в изолация, отказвала е роли, не е отговаряла на обаждания. Не исках да виждам никого. Чувствах се виновна, че съм шива, че се усмихвам, че дишам. Публикацията й в Инстаграм, в която споделя снимка на майка си с надпис «Моята светлина», събра над 100 000 харесвания и хиляди коментари. Фенове, колеги и обикновени хора изразиха подкрепа: «Елена, ти си силна. Мама би се гордяла с теб». Психолози, поканени в студиото, коментираха, че подобни откровения от публични личности помагат за разбиване на стигмата около психичното здраве. Когато една актриса говори за болката си, тя дава разрешение на хиляди други да го направят. Елена обяви, че ще стартира инициатива «Светлина за душата», фонд за подкрепа на хора, преживели загуба. Ако мога да помогна на някого да не се чувства сам, тогава болката ми има смисъл. Медиите реагираха с уважение. Вестник, 24 часа, публикува водеща статия с заглавие «Сълзите на Елена болка, която обединява». В социалните мрежи се появи хаштаг знак крещки светлина за душата, който бързо набра популярност. Това не е просто история за загуба. Това е история за смелостта да говориш, за силата да се изправиш и за любовта, която остава дори когато хората си отиват. България слуша, България чувства, България подкрепя.